Здравейте! Ако сте регистриран земеделски стопанин, вие имате възможност да избирате как да се облагат вашите доходи от селско-стопанска дейност. Законът ви дава право да подадете декларация и да изберете този специален ред на облагане, ако имате значителни разходи, свързани с вашата дейност. Важно е да знаете, че изборът, който направите, ще остане в сила за поне 5 последователни години. Тази услуга е насочена към лица, които извършват стопанска дейност като земеделски производители, еднолични търговци или лица, обложени по член 29а от ЗДФЛ. Заедно с годишната данъчна декларация сте задължени да подадете и годишен отчет за дейността. Нашата услуга ще ви помогне да подадете декларацията си коректно и на време, като същевременно спазите всички законови изисквания. След като закупите услугата, ще получите имейл с подробни инструкции какви документи са нужни и как да ги набавите. Ние ще ви дадем ясни насоки как да получите информация от Националната агенция по приходите. Благодарим ви, че избрахте нашата услуга. Ако имате въпроси или нужда от допълнителна помощ, не се колебайте да се свържете с нас. Ние сме тук, за да ви помогнем.